Kogo čakaš že? Umirevi. A, kogo čakaš? Kdo umireve? Čakaš Kimika. Питам мене, може да? Питам те, не може да питам си някой чака ли? Питам просто е, ако запах не тези. Чака ли пече? Добре, там е. Не, друг. Не, питам чакаш някой, не. Да, чака му един приятел. Ти са пет един, тъкъм, че ти са бъл някой. Аз да питам кой чакаш, кой за какъв стига. Аз си гледам тебе, чакам тебе. Кой? Аз да питам, чакаш някой, да бих казал да удар. Казва така, бе. Умира, бе. Не събраш интереса, да ще дай или не. Чакаш някой? Умира, бе. Не си не си, на кой ли не си? Не си бъде интереса, да бъде на бъде. Не. Какво? Какво се беше интересен? Това е. Чакай, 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 Как бузка.